Люци, мога ли да взема номерата на резервите и до една? Така ли? Да. Само една топка. Една топка, ако може. Шкала няма ли какво да облече, ще смръзне така, бе. Алекс, концентрирай се, по-навътре влезни, сега топката е в тях. По-навътре, Криси, по-близо до Василен. Цикай си готов, Петър! Таско, по средата застани! Играй, бързо! Излизай, Вак, излизай! Алекс! Излизай! Алекс! Тръгвай! По-лесно изчо! Тръгвай се! Дай, Дека, дай! Взея, Джамал! Добре, дай изчо излез! Пас! Добре, взимай, Ники! друга приканеш, това е за едни. Тръгвай, Вак! Дай, Жорка! Нищо! Хайде, Манчев! Дай! Начин за партия за първите. Добре, би, Никола, би! Последният Би го! трета бина. Готово! Опасно е там! Алекс! Шут! Тръгвай, пас! Дай му я! Сприя, спокойно! Пас! Добре! Взея, Джамал! Айде, уцели я, де! Няма спиране! Топката му гледай! Те са дели там при него. Те са дели там. Как да знаем? Нищо, хващайте! Ние сме готови. Айде, Василенчо! Алекс, навътре! Алекс, трета зона! Алекс! Айде, готови до човек! Джамал, по-навътре! Къде на бега си дошъл? Влези вътре, Джамал! На дъгата ходи! Гледай го, Шерита, внимай, по-напред излез, Митко! така! Айде ка, айде ка! Айде бе, Каляне, вземи първата! Го гледаш! Отдайаме, човече! Дай, Вак! Скъсявай! Взимай, Денка! Взимаш! Би! Дай му я! Добре! Василенчо, ти спокойно, Василенчо! Гол! Браво! Браво! Браво, моето! Абе, ние караме! Браво, Василе! Ти се връзваш! Мисли малко! Айде, бе, Алекс, къде си, бе? Алекс! Ей, Алекс, какво си връзваш обувките? Играй, бе, момче! Играй! Те ще им вкарат гол, ти се връзваш! Пас, Анто! Добре! Спокойно, сам! Излизай, Алекс! Добре! Айде, Кала, айде малко! Топката къде? Топката къде? Добре, Алекс! Пас! Обърни се, бързо! Тихо! Аре, тук да бъде. Централен блок, събери. Готови. Внимай, ще готов. Алекс, готов, гледай тук. Първа топ. Дълга, Василене! Айде, Кала! Айде, ще вземеш една първа, Калояне. Идва, Денка! Идва! Браво, Денис! Пости на Василенчо! Така, отстъпвай, Александре! Отстъпи! Тръгни към топката. Зареждай в блок!
Петър е далече, Антуане! Събери го! Боянчо, втора сте готови. Денис, Жоре. Хайде! Внимай отзад! Мина! Топката гледай! Браво! Чисто! Играй! Излез! Жоре! Браво, Жорка! Браво, Жорка! Излез тук ги хвани! Хвани ги! Излез, хвани го! Дай средата, Жоре, взимай! Идеално! Кала, изпускаш го, гледай, Алекс, там къде? Нико, не се излагай, бе, човек! Давай, мятай една! Его боя! Смърдайте! Денис, Жоре, искайте и вие! Сам! Към топката! Би го! Браво, Денка! Затваряй там, затваряй! Топката гледаме! Пак! Срещай! Тръгвай! Зея, Джамал! Айде, леко прибираме. Айде, Као, леко твоята зона. Айде. Паско, вижте позиция. Там беше то вътрешния кол. План ми изнася от там. Дайте другата. Добре, Дайте шампионската. Ники, защото толкова навътре, кой е малко по-наден. Така. Всички сте се скупчили като бебета. Алекс! Даваме! Браво, тренер! Дърпай ги всичките напред. Айде, човек, стегни се малко! Хубаво гледай линията, Алекс, да не те върна. Браво! Не видя? Нищо, айде нареждаме се, бързо! Тръгвай, Алекс! Дай, Алекс! Айде да тръгваме си, залъгващо! Тръгвай! Горе! Грай! Ставай, гледай топката, бе, човек! Ма не спирай го, край там го притеснявай, да не клониме! Като го изпуснеш, трябва да се върнеш 50 метра после! Айде, би! Браво, бе, Жоре! Дай Бояне! Топката! Стига с тия ръце, бе, Манчев! Стига, бе, човек! Остия Василен, айде, Ивчо, забий се напред! Ники, гледай играта, ще ти плъчи, ще удари в главата! Зареждай! Внимавай там, първа и втора линия, Алекс! Айде, Калуя! Айде, играй! Скъсявай, топката! Браво! Дай, Боянчо, дай! Не, Василенчо, не! Гони го, Жоро! Браво, Жорка! Дай, Алекс, ти си! Добре! Джамал, ще изведеш някой цели тази топка! Алекс, фаул там не ми трябва, Алекс! Не искам фаул! Ивчо, стой на центъра, виваче! Стой на центъра, Василен, изчисти ги напегат. Всеки човек, Жоре! Един отзад има сам! Не там, бе, човек, тръпни се! Още назад и тръгвай към топката! Аут! Какво направи ти, бе? Какво направи, бе? Така, Алекс, ти ги биеш от тук, фаулове. Гледай! Тука! Първа и втора, Жоре, Денис! Хайде, готови, по-напред мини! Айде, Кал, вземи я! Алекс, дай, да Бояне! вземем! Би го! Чупния понесе сила, бе, човек! Нищо! Тръгвай! Айде, спокойно, Джамалче! Към топката, бе, към топката тръгвайте, момчета! Махай, Денка! Даване, Алекс, напред! Излез сега! Браво, Ивчо! Пак би! Би го! Браво! Дай кала ти! Гледай, какво правим? Сами се затворихме! Халаджана го виж от там! Спокойно малко е! Не виж ли, че нашия удря? Са хубав тъч мята. Аре, нищо, айде, затвори тук. Алекс, върни назад. Точно. Оре, не го гледай, не! Тръгвай! Защо не целиш топката?
Браво, бе, Георги! Аре бе, човек, бе! Браво, бе, Георги! Едно падало. Браво, Жорка, браво, точно така! Защото тази топка, като се овладее си и отигра скорост. Ивчо, забий се отпред, некой ще я даде. Вземи наша игра. Не ги гони, не ги гони! Аре, лъчка! Айде готово, оп, отстъпи малко, Зълга! отстъпи! Таско топката Айде, гледа! Кала, тръгвай, ще я вземе. Сприя! Браво, Георги! Аре малко, гледайте! Браво, Георги! Тръгвай, Бояне! Тръгвай! Боянчо, гледай, бе! Присия! Браво, Джоре! Пас! Дай, Вики, дай! Биго! Пас напред! Добре! Нищо, айде, свия малко, Ангеле! Давай, Криси, хубав тъч! Алекс, мини навътре до Джамал. Линията на защита. Върни малко назад, отстъпи! Още, по-близко до Джамал, още! Горе! Браво, бе! Събирай! Бързо! Пас! Би, Рики, би! Браво! Алекс, върни са до Джамал. Криси, атакуй са, по-напред кой! Криси, по-напред, Криси! Айде, Као, отивай! Отивай, Василен, айде! Остани, Алекс! Косио на Джамал, гола остани линията, ти! Косио! Жоре, влизай! Заставайте на гредите, айде бързо! Криси, по-близко до Джамал, Не можеш ли да влезнеш? Ивчо, по-наприхте, бе! Ами тогава трябва да се върнеш и да влезеш от долната Нищо, страна нищо, и връщай там! нагоре, както Кала, се тук качвахме отляво! преди. Алекс, излез малко! Нико! И нагоре ще Айде, стигнеш Денка, до... гледаме! Айде, Не кой се знам, показва нямам в идея. Абе, Ники, средата? гледай, бе, Никче! Да, ние влезнахме отдолу. Таско, ти беше Защото моята линия. кола е долу. Покажи Не му се знаех, в че горе да са средата! затворили вратата, защото тук не се вижда. Вижда се, че има влезнали коли. Така че се върни, сви в ляво. Сви в ляво и нагоре. Ай. Пас! Браво, бе, Денис, браво, Денис! Аре, Джамал, излизай! О, Таско! Тръгвай! Овладей тази топка! Събирай! ма тръгвай, Кала, перфектна е, Кала! Напред! Би го! Би! Браво! Айде, Алекс! Аре сега отзад! Излезте малко! Застанете излезте по малко. диагонал, Чакай, мите бързо, там, остина мите малко. там. Остина малко! Его, Денка! Топката гледаме! Аре, бе! Внимай линията! Внимай Гледай линията! Алекс. Гледай сега играта, бе! Айде, бе! Аре бе, човек! Айде бе, гони го бе! Спокойно, Алекс! Успокой се! Гледай линията, ето тук да ме! Така спестяваш мисла, бегаш 50 метра, трябва да натиснеш 5 метра. Той напред го би! Дай! Дай! Дай, татко! Смело, Джамал! Айде, Спокойно, бе, Денис! Джамка! Бий! Браво, бе, Жоре! Пак, Жорка! Идея! Браво, мой тупче, Пас. пак! Добре! Хайде, Алекс, гони, там е твоето! Алекс! Дай! Айде, Максиме! Добре! Аз влизам! Алекс! Това отива в палата, че ли? Алекс! А? Алекс каза! Не става! Виж, Ивчо, къде е ти, Кейс? На палата. Алекс, кой фани човек? Алекс! Алекс, Що правиш там? Ивчо, с него плътно, Ивчо! Връщай! Връщай! Добре! Пас! Браво, бе, Георги! Браво, Георги! Таско, не бързай да паднеш, Таско! Защото е смешно. Много смешно падна.
Абе, правила има, бе, те не са такива, които вие искате да са, бе. Но много е смешно това, което направим. Дуспа беше с Локомотив тук. Това Дуспа иска тук. Това ще видим второ. Как е, Жоре? Така стой! Много... Кала! Стой така, бе, мърдай! Не отвори на фланга, бе, отвори малко, бе. Айде, бе, човек. Разбирам да си някой нов, да не знаеш как се играе. Трябва да си подадем топката, иначе Янчо, нищо няма да стане. върни малко, докато Жоро се върне. Средата до Денис. Жоре, какво става? А? Как се? Може, бе. Готови! Тръгвай! Петре, пас! Добре! Играй! Добре, добре, айде! Тука! Тука се обърни! Тука! Трета зона! 3! Само трябва да разрешение да Господин съдия! Внимай! Внимай! Влизали! Първа и втора дефанзивна линия, ако мине! Втората, Жоре, айде! Горе! Следни ще ги ли игра? Не се изхвърляй, Дени! Браво, Джамал! Браво, бе, Мал! Дай яде! Ама добре сега, Алекс! Имаме правилно вътрешен! Мисията Цоска! Малко по-таскома, винаги по-твоему! Айде, Денис, излез малко, Денка! Е, там некъде за втората! Давай тук! Савери, Алекс! Криси, Савери навътре, навътре! Още! Аре, готови, готови! Нико, маркиране! Дай! Нико, тръгвай! Хайде, бе, Нико, топките гледай! браво! Добре, нищо, айде! Мани го съм! Криси, навътре, Василен, излез малко! Искаме залъгващи! Дай! Хвърляй си отзима! Така като спреме няма да стане! Браво, Това не се спира, ето! Ето! Ай, гони сега, щом спираме, гони 50 метра! Хайде, Кала! А, така! Пак! Пак! Стъпвай! Стъпвай, гледай топката, бе, момче! Браво, бе, Георги! Дай му я! Антуане, ма не... Дело, аре, аз влизаш, бе! Ники, много си тука, отдесно, кой ще играе, Никче? Добре, бутай и центрирай! Бутай! Срещай, Жоре! Добре! Добре, Алекс, добре! Искай я, пас! Така, нема ли? Василенчо, излез Аре, ти! събуди се, бе, човек! Може и така, айде, Ивчо! Първе, Каляне! Зареждай! Денис! Втора топка трябва да Сега отсакваш. гледай линията, Алекс. Не да не настъпваш линията. Хубав тъчмет. Така, Денка, предлагай се. А, Нищо, така. Алекс, наливай там. Айде, Бояне, играй. Би го, Ивчо! Гледай топката. Би! Би го! Браво! Алекс, до край! Ники, много си насам, са отдясно нега, човек, Никче! Браво, Жоре! Ай, скъпи, бе, човек! Добре, Жорка, браво! Денис, тази топка не трябва да бърка. Да нема къса, Ники! Хайде, Алекс! Хайде, Боян!
Браво, Боянчо! Затваряй! Що ме гледаш мен? А? Гледай матча! Крисо! Дай малко напред! Алекс, да видим какво е. Сипи! Сипи! Леко! Пас! Тръгвай! Отстъпвай! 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 Връщай, Бояне! Отстъпвай! Дай, Алекс! Към флага, Алекс! Напред, бутай! Точката! Денис! Денис! Абе, Джамал, викам ви, отстъпвай, Джамал, че! Отстъпвай, знаеш какво е? А? Чуй, Алекс, тишай! Алекс! Тишай! Тишай! Алекс! Като викам отстъпвай, значи връщаш назад! Отстъпвай означава да връщаш! Алекс! Назад да отстъпваш! Алекс! Алекс! Нищо, продължаваме, Иван! Алекс! Там стой! Леко излез само, стой там и пренасяме! Добре! Спокойно, подаваме си топката! Не така! До край, косе! Нищо, Ивчо, по-мекичка, Ивчо! Гледай, шут! Добре! Би, Алекс, Айде, би, айде, докато идва, идва! би! Не бе, Алекс, пас! Ей, ей! Айде, Алекс, връщай, Алекс! Чувай! Тука, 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 Дълга, тука! дълга, давай! Браво! Топката гледаме! Айде, Нико, далече си! Нико! Бояне, Добре! моля, нямаш верна, Е, сега трябва да я задържите, трябва да си я подадеме. Не става иначе. Състава е, Бояне, нищо, връщай тук! Кой иска сега? Таско! В точния момент, Таско! Гледай, бе, гледай играта, бе! Айде, Таско! Ара, бе, Крал, тук гледаш, бе! Подая! Подая да разиграем, подай! Дай! Браво, Айде, Бояне! бе, Антоне, бе, по-бързо, бе, човек! Защо към него, бе, Боянчо, завивай, бе! Подайте си малко топката! Нищо, Жоре, обръщай! Обръщай с лице! Айде, трябва да разиграем малко, не става иначе! Аре, аре, концентрирай се, бе! Аз, Алекс! Ето го! Не, бе, дай му на крак, бе, човек! Семия, Не Василеве! мога да бягаме цял матч! Цял матч не Семия, може! браво! Разбираш ли? Айде сега! Затваряме Гледай тук, напред! затваряме, ето, разкъсах го, висна. Айде ти му напред! Точката гледай! Трябва да я задържите малко, казах ви, не мога да бягате цял матч! Дай, бе, преценил, айде, връщай! Алекс, гледай, че ти си гледаш Ши ти докато се ме куриш! Дай! Дай! Наш! Взимай! Хубав тъч! Кривай! Браво, бе, Боян! Браво! Топката гледаме! Дай, бе, дай! Топката гледаме, обвисвате! Браво, Ивчо! Нико! Нищо, Ивчо, браво, обръщай, Ивчо, браво! Ники, десно играеш, Ники! Айде, бе, Ники, ели ти кам в десно, бе! Айде, Ангеле, Ангеле, реакция! Косе, добре! Топката гледай! Зареждай, Таско! Горе! Тръгвай! Бутай напред! Пази я, Макси!
Би! Сме болни тази седмица. Добре. Взимай, Алекс, взимай! Наша, Алекс! Покриваме! Взимай, бе, момче! Максиме, покрий, бе, човек! Техен! Топката гледай, Алекс! Нищо, Василен, се ядо, спокойно. Криси, влези по-навътре, там кой ще пази? На линията на Василен. Взимай, Алекс. Бе, човек, аре вече се стегнем, де! Това е катастрофа, бе! Мърдай! Мърдай! Пет обратно стъча, на един и същ човек. Топката гледай, овладявай! Шути, да! Далече, да Ивчо. Несериозно! Айде, Ники, айде, Никче, браво! Петре, с тяло, Петре! Отвори, бе, Нико, бързо! Косо, аре па ти спри си топката, бе, айде, бе, човек! Внимай, хлъзга се вече! Алекс! Застани по средата, Алекс! Алекс, напред още! Би! Тръгвай! Таско, айде, Таско! Браво, Георги! Браво, бе, Георги! Нищо, Жоре, нищо! Айде, бе! Внимай! Таско, тази топка трябва да се вземе, разбираш ли ме? Изнасяме, а ти подхождаш несериозно. Аре, нищо, играем! Показвай се сега, бързо! Точно така! Точно така! Отстека, бива! Браво, Ден! Дай му, ето и става атака! Прибирай се! Дай иска сега! Максиме иска и ти тук! Стой на филката! Стой на филката! Виж, двама! Мърдай! На крак няма да получи! Алекс, хубав тъч, Сати! Линията гледай! Боячо, търси топка! Браво, бе, Иван! Тръгвай, Кала! Тръгни напред! Браво, Ивчо! Виждам, че няма. Тръгни напред, като Ивчо ти е ритне, там направо ще го напяваш, но малко да скара. Хората! Що свири обратен, бе? Ти па или линия, твой имаш? Извинявай, не съм видял. Дай! Василен, Василен! Влизай вътре! Крисо, айде бе, напред и излезни, бе! Така! Е там! Джамал по-близо до него. Бегай, бе, Алекс! Бегай, бегай вътре! Кой е вътре? Зад гърба! Ивчо, засадата, гледай зад гърба, защита да вкара! Плътния зад гърба! Зад гърба, силно, Силно! да ги прехвърли. Връщай, връщай бързо! Спокойно, Василенчо, твое е! Браво, бе, Джоренце! Тръгвай до края, човек! Дай! Дай ка! Сам! Дай тогава, би го! Аре, Иванче! Дай, Криси, Криси, айде! Алекс! Сега е там до Джамал! Бързо, айде, бързо до Джамал! Така! Пак, Криси!
Дай го край, изнизай! Василен, остира Василен! Напред! Не случи. Айде, манче! Тръгни, Алекс, тръгни! Кала, тръгвай, бе, човек! Това трябваше да си подадете топката. Как му е сега през Айде, взимай! Джамал! Напред дълго! Браво! Втора, Дени! Още така. Ей! Ритни и ти сега, пак! Оу! Кала! Центрирай ти, Кала! Ости на Кала! С левия крак към далечен, Кала! Остра хула! Бегай оттам! Ники, влизай вътре! Ники! Всеки до човек! До човек! Криси, по-близко до Джамал! Криси! Айде, чути! Не, бе, стой, корна има! Не я връщай! Абе, по-близко, бе! Близко! Джамал! Кой е до него, че той не мога да спее? Даже е малко по-пред. Дай! Нова! Нищо, Иваче, браво! Ще атакувате ли топката, Ангеле? Кой пазиш там? Няма такова заставане! Назад! Браво, бе! Точно така! Нищо, прибирай, Василесо, прибирай! Прибирай! Ники, ако има къса, излизай! Айде, бе, Косио, бе! Дай му я, бе! Дай, Кала! Дай този път хуа, Кала! Назадна при Василен, нека! Махнете топката от тази зона! Направо далеч, Яро! Ай, близкия! Абе, Косио, стъгни се малко, момче! Взимай! Взимай! Иди, Ивчо! Дай, Бояне! Тръгвай! Ивчо! Браво! Спокойно, Жоре! Айде, бе! Шут, бе! Аре, клайте си работата! Вие сте си виновни! Вземете тази топка! Ивчо, спокойно, не бързай толкова, концентрирай се! Гледай вратара, къде ще стане! Аз сега ще ти подскажа! Ивчо! Сега ще ти кажа! Тук е стената в далечия го, Ивчо! Няма место да я прехвърля! Далечия на кула, да тук! Ай, играйте си там, пред нашата врата! Играйте си и не мърдайте оттам! В пенала се наредете! Василенчо, стой са отзад! Джамал! Браво, бе, Георги! Опири, бе, човек!
Кой скива това? Чакай ги да ходят всички, да ги наредат и кога се сети. Гледай фалка за ръка. Пита топка, Таско! Не обърш. Браво, Василене! Бей, Алекс, бей! Тръгвай! Нищо, това не. Това се занимава. Може връщай. Не да играта. Стига си настъпал линията, бе! Гледай се, бе! Ости на малки. Тук трябва да ни подвижен. Мърдай, Бояне. Добре. Фак. Денис, не се пази, бе. Дълга. Браво, бе, Георги. Тръгвай, Гала. Браво! 5 човека. Нищо, браво. Бързо! Нищо, Жорка, браво, Жоре. Алекс! Ей! Абе, застани до Чамалка, не отиваш там от десно, бе, човек. Как да ги Бутай по фланг. Добре. Спокойно, Боянчо, ости на малко. Тръгвай напред, Ники. Кала, тръгвай напред. Ники и ти. Излизайте направо. Ивчо е тука, моя с Ники. Ники може. Напред, бе. Айде, шута! Стой! Стой, значи прием път така ни вкара. Алекс, ой, вътре! Да вкараш още един. Вики е сега до Василенко. Е там напред. Е така. Василене, излез малко ти напред. Те двамата да останат, ако ти дойда да я биеш. Човек стой! Що отидете ги проиграте, бе, кала? Айде! Шубе! Е, лоши нищо вкара. За малко не скара. Гай, вкарах на това. Пазни, момче! Дай! Браво, Боянчо! Браво, моето момче! Браво! Напред, Жоре! Не се заигравай! Браво, бе, Бояне! Браво, бе, моето момче! Нищо, Боянчо! Жоре, връщай, Жорко, ще настигне! Зея! Вече се спечели, нищо, спокойно, ден. Сприя и гледай напред, нито има преса, нито има нищо. Нищо, спокойно. Е, тук фланга, аре, Криси. Какво свири са, бе, братле? Той удря топката с глава въздушен. Какво свири, бе, брат? Какво направи? Какво направи? Той си призна, ти викаш. Той пак си на топката. Там с шпагат, удря. Нищо, айде, смия. Той скача, удря топката с глава, ти фалси. Какво му направи? Кое не съм видел? Къде е имал? Нали пред мен става? Сам се ударил. Той може като е скочил да го настъпил после при падането. Това е съвсем друго. Нито го е признал, нито го е мислил. Може при падането да го е настъпил нещо. Това не е фаул. Нищо, Жорка, прав не си дина. Настъпи ли?
Ето и настъпи, вътре пола. Василенчо, внимай! Върни, че става лошо. Гледай, Жорка! Гледай го точно! Айде, Боян, ти си, Боянчо! Взимай, Дени! Браво! Дай бър! Браво! Дай, Кала! Дай! Максиме, ай играй вече! Давай, Алек! Браво, Алек! Браво, Георги! Браво, Георги! Айде, Петре! Втора топка! Тръгвай, Иван! Айде готово! По-мека, Кала, по-мека! Би, Ники, айде! Жоре е тук от 10, да вземе. Дай му, ето го! Айде, взимай! Взимай я! Браво, моето момче! Браво, Георги! Браво, моето! Наби му я! Между тех, бе, Бояна, бе! Алекс, концентрирай, бе, човече! Дай, бе, дай ни изкараме! Пак ще ни вкарат гола, така, първа зона стоите! Малко по-напред! Айде! Да! Айде, още продължаваме, момчета, айде! Не се отпускам, ей! Напред, Джамалче! Напред, бе, напред, малко ще го изведем! Слушай, бе, Джамал! На малкия трава му е копа! Слушайте напред, бе! Хайде! Браво, Василечо, браво, Мочо! Айде, Кала, по-напред си от Ивчо! Калфи играеш, не на втория път! Гледай, какво става в твоята зона, ти гледаш, айде! Браво! Макай! Янко, смена! Зелени, номер... Зелени, 77 и номер 3. 77, ела тук. Никам фланга да го водиш, не е толкова опасно са бе. Ангеличе не се плаща. Там, вътрешен! Ела тук. Ела тук, бе.
Дикпирай! Жора, втора топка, Денка! Дай! Добре, Кала, браво! Браво, Кала, това беше по-добре. Срещай ни! Нищо, Ване! Аре да подадем, бе! Абе, не мога всеки да Дай, Боянчо, дай! Дай, пак, би! Би, Бояне! Би, пак! Би го! Браво! Браво, Боян! Точно така, браво! Хайде, обръщай сега, обръщай! Наша, нищо, обръщай! Алекс, сега до Джамал застаре, мари го то! Браво, Боян! Дай, Жоре! Браво, Жорка! Чисто игра! Чисто топката гледай! Връщай, Бояне! Забери! Джамал! Джамал! Браво, Джамал! Що ми му е дали? Браво, Джимка, не излизай, Джимка! Браво, Лъчка! Долга, излез на линията на наказателното висок! Айде, Ивчо! Ето го отстрани! Тръгни, Ники! Зея, Жоре, браво, моето! Нищо, айде! Давай! Хората гледай вътре! Лъчка! Браво, Лъче! Излез пак така! Събирай! Гледай малко напред! Могате на Иванка! Айде, Ивчо! Мина! Гол! Ивчо, влези още малко, бе! Нищо и така става, добре! Смяна! Номер 40, зелени! Номер 40! Малко настроение ли, айде! Готово! Пас бе, човек! Смело, Кала, смело моето! Пас! Дай, бате, неща само отпасна мамаш. Ивчо, пробайте къса, Ивчо! Нищо, обръщай, Ваче! Обръщай, Ивчо, обръщай! Ники, обръщай! Там сега гледа, няма да дадат. Залиме на това големо летище. Аре, кой не ти, бе? Гледай да се пята, бе. Не, Жоре! Калуяне, кой пазиш, Калуяне? Смешна работа! Контратака! Браво! Нищо, Бояне! Нищо, връщай, Бояне! Кала, връщай в твоята зона, става така! Сери, гледай мачо, земята.
Кала, Ивчо! Къс иска, къс! Абе, стой да не стане някаква беля. Първия гол така отиде, контра гол. Стой се. Накрая, като ще влезеш. Хайде, бе! Абе, Калуяне, не ти ли казах къса, бе? Какво... Ивчо! Шут! Ивчо, нали ви казах къса? Къса ви казах! Следващия път искам къса, дали е оттам или от тук? Стой! Браво, Кала, браво! Тръгвай, Ники! О, браво, Иваче, браво! Браво! Дай, Денка! Айде, бе, бат! О, браво, Денис! Дълга! Сам! Тръгвай, Кала! Браво! Дай му пак! Върни му на Ивчуде! Върни му! Денка, събирай! Назад, Денис! Отстъпи! Джамал, отстъпвай! Отстъпвай, не бий! Там ходи отзад! Така! Срещай, вика, Криси! Браво, моето момче! Браво, Крисче! Сега, Бояне, бутай напред! Тръгвай, Ивчо, копни на Ивчо! Копни му! Абе, Бояне, бе! Дай му напред дълга, не мога го фанат никога, бе, човек! Айде, Калуяне! Оре, бе, айде, играй, бе, Криси! Атакуват ни, бе, моето момче, бе! Костия, наше, Жоре! Наше! Само да видите се какво става просто. Не може на голем терен да играе с Рома. излиза, 3 влиза. След една феминична. Точно, проблема е това. Чакай само един, че това се конфузират и такова да... Ставай, бе, Василенчо! Това не е плаш! Денис, върни централен защитник, докато се оправи. Боянчо, така, вътрешен хав малко, докато влезе Джамал. Дай, Жорка, напред, моето момче. Идва! Играй! Ники, търси торгът на някой. Напред! Добре! Дай, Ивак! Аре, Криси, ти я биеш тъч, бе! Не, Ивчо, не! Ости на малко! Ости на малкия! Гледай линиите, Криси! И не диги краката! Браво, мой! Ай! Кала! Ево ме биеш, Кала, към... Ай, са ходи, ай! Кала! Искам към далечния гъл. Висока топ.
Чакай, към Василене, назад на ходи. Назад на Василен. Чакай малко сигнал. Чакай. Айде, давай. Това не е задна града, това е нищо. Това е лайнока, ала. Денис, стой там, Денка. Жоре, не се отказвай, Жоре! Смяна! Смяна! Вратара сменяме ли? Айде, вратара, зелени и... 24! Криси, идвай! И още една смена тук. Идвай тук от центъра, Криси, Крис, от тук. Това не е като се ще изчакат. Нема да бързаш, ще вратара спокойно. Ей! Ние наприхме смената. Тебе Що? това се... Чакай! Кой? Не се притесняй. Той нищо, влизай се. 11 да излезе, вместо 20. Добре. Вместо 20. Влизай там. Айде, влизай. Централен защит. Готово. Този контузия Не, мина. Криси, вътре в средата. Контузия мина да мине оттам. Ти си десен външ. 11. Да, 11. Айде, готово. Всичко е наред. Ама. Ники. Чакай, чакай да стане там сега. Аз съм решил, че това се двата отбора да се двата отбора. Дай, Иван, дай! Браво, Ивчо, браво! Слез малко, слез, Василенчо. Айде, мърдай, търси топката, айде! Браво, бе, Георги! Браво, Жорка! Далече, Ангеле! Отстъпи, отстъпи, отстъпи! Отстъпи! Лъче, нищо, лъчка! Скакарите, лъче, нищо, нищо! Нищо, лъчка! Скакарите, бе! Нищо, спокойно, цента! Ивчо, напред, не я връщай назад. Може и с Жоро и той да не напред. И тръгвай, Кала, тръгвай по фланга. Вики, тръгвай. Ето тия, хайде играй са. Браво, бутай по фланга. Без фал. Добре, хайде малко, тия и си тъча. Ости на малкия, ости! Ости на малкия. Не дигай крика! Денис, хой по-напред, Денка. Избирай. Алекс, Алекс, Тъчеве човек, Иване на тъчева! Аско, да сеем топката! Аско, да сеем тази топка! Ковяне, не играй на палата, Ковяне! Айде!
Айде, Антуане, мърдаме! Дай му, Янчо! Затвори са, умите! Сам! Ти, Бояне! Ники, тук на фланга, Никче! Много ба... Ники, Ивчо ти върши работата, Ники! Браво, Мите! Добре! Отстъпай, Жоре! Виж, отстъпай! Аре, Палачано! Топката! Дай, Ники! Връщай, Жоре! Връщай! Сенка, помогни в защита! Алекс, много си навътре! Дай, Фатия! Рама! Добре! Фланга! Тъча! Айде, Боян! Не, нещо спешно чакам. Браво! Зада си, бе, момче! Огледай се! Алекс, подскажете му, че е засада! Забери навътре, бе, Иване! Иване, по-напред! Иване, по-напред! Кажи им телефоните, ако виж топката. Спрете топката, без топка се загледа. Бояне! На тъча! Тъча! Много да се не, дай! Фащай, тръгвай! Без фал! Влизаш на местото на Тасков, момченце. Напред, Георги! Напред, Вики! Хората вътре, Дени! Върни! Ивче, кой напред от тия бахка? Иво! Иво! Така, човек! Иво! Ела напред, Ивчо, Василенко чиста! Ивчо! Напред! Браво! Смена! Бойно! 25 и 51 зелени. 25 и 51. 51. Много си важен, бе. Аре, бе, аре! Мама сте! Пас, ето го! Нищо, ай спокойно. Измори се, човек. Спокойно, добре. Морен, много, за това трябва да се учи. Нищо, Георги, връщай! Боянчо, стой аз така. Пример, Какво да пали? Той трябва да свикне. Добре, Ники, нали играш десен кол? Какво правиш там? Аз не мога да разбера. Става така, Антуане! Не може всеки пас да обучина! Пречиш там, бе, Отзад пречиш! с цялата защита, Антуане! Топката гледай! Топката гледай, ще върти, бе, човек! Браво, Ивчо! Давай я! Пас! Ама айде да бръкнем да я вземем! Би го! Би, Алекс!
Ари, излез! Излез, Алекс! Тука! Добре, Боян! Излез! Аре, първи, без откоп! Вие не дара самия! Айде! Малка! Скочи! Май се гледни, Иван! Първа! Добре! Идва Ивчо! Добре! Айде, Кала! Да няма значение, 6 излиза тук на значение. Вътре, Биски! Абе, извиняй си, ми трябва, че влиза. А кой да не? Ти едно говориш. Излиза 11, 16 на место на точка. Седете, останайте там. Тук само период има. Чего ще ти по-добре? Лево! Защото ще ти изгоня. Аре, не се правите на моторни. Аз не е да позволя на никога. И би ли не добре? Ники, пречиш страната, имаш флам! Преди всички сте момчета и трябва да имат култура. Айде, Бояне! Топката гледай! Шести излиза. Пас! Добре! Пас! Поглед към Алекс! Пас Алекс, защита върдай! сте, гледай, чу как тичат, ти се Топката му разходят, гледай, да ей! не те лъже! Топката му гледай! Чужда вълука. Абе, Иване, гледай топката, човек! Чувай! Излизай! Отстъпвайте! Спокойно, Василе, спокойно! Излез по-напред! Бутай! Шутлаче! Браво, Василенчо! Втора! Втора, Бояне! Пас! Пас, бе, човек! Абе, Алекс, Тръгни, дай, Чо! бе, гледай! Абе, отгоре, бе, Боянчо, дай да мине, бе! Смело, малко! Браво, моето! Браво, Георги! Затвори само, затвори! Връщай, отстъпвай, топка се гледаме! Баща, Айде, тук бе! Ритния, бе, Флаго! Запари мите, добре мите! Готово ли? Смяна! Смяна! 11 и номер 6. Централен защитник! 11 и номер 6. Зелени. Ето тук. Да направим Върни както отзад, отзад, леко. Значи, върни се. Айде. Васко! Хубав точ! Кой бие? Кой бие? Бояне, айде! Ето, бе, човек! Шут, Денка! Шут! Нищо, Денис, нищо, браво, айде! Денка, по-хубав шут, бе! Нищо, връщаме! Вики, мини си на фланга, моето момче. И не се набивай средата. Добре! Жони, гони ме! Пас! Нищо, връщай, връщай! Каляне нападател играе! Аре, Антон е дълга! Влизай навътре, бе, Круме! Топката гледай! Мой! Добре, Благо, шут! Силно! Аре, Чани! Пазар! Нищо, Вики, браво! Напред! Напред, пите! Пас!
Добре, Митко! Отзад, Иване, играй с него, Иване! Браво, Кала, това беше добре. Пас! Добре! Браво! Леков до край, топката гледай, Леков! Спокойно! Играй! Аре, иска я! Кала! Кала! Янчо, какво става? Гледай какво става при тебе, бе! Гледай какво става в твоята зона, тия палата играеш! Затваряй! Добре! Руме! Трябва да вземем та! Пас! Пас, идва! Взимаше! Добре, ба! Охо! Дай, Бояне! Играй! Пас! Дай, Вики! Браво! Пас, стъпвай! Пас! Пас! Айде, Антуане, още малко отдай, подгони! Тръгни, Коле! Тръгни да тя даде, бе! Връщай! Хайде, Кала, в другата фаза, засада си! Връщай! Връщай! Абе, застане, момченце! Какво не разправя? Туристите, бати. Ей, знаеш как ще така, елате слушай. Един като мене седи на трибуната на това. Стопе, стопе! И един Хайде, като Вики, него горе, вика, Вики! гледай какво прави. Бързай, бе! Той като мене вика, ми така си го учи. Да му го кажа ли сега и така го е научи. Така съм го научил. Защото ти го учиш, ама той като не възприема, бате. Дай! Браво, Вики! Браво, Мите! Ти тича! Вики, кой е метнеш? Само ви кажа. Але! Давай линията! Ей, Але! Але! Айде, бе, от десно атакуваме, ти треси тука при Василе, а така, бе! Не стреляйте ми, каза ти толкова може. И аз си за съдията. Не знам, толкова може. Дайте се и топките. Елате на сръзно. Момчета, само за